Здравейте, аз съм Татяна Йорданова, репортер в Българската национална телевизия и виждам, че има един друг участник в това видео, който държи аз да не говоря по определен сценарий. Това е Мия. Очевидно това видео няма да се случи без нея, вече няколко пъти опитах, но както и да е, това не ми пречи да ви кажа каква беше моята мотивация да участвам в този зелен конкурс. Работя, може би, от вече близо 2 години за новините на БНТ и това, което ми прави най-силно впечатление е, че българите могат, нашата работа като журналисти, да показваме как българите могат да имат различно мнение. Почти по всяка тема, вероятно, може да намерите спорещи хора, но може би ще ви бъде една идея по-трудно да ги накарате да спорят за това хубава ли е природата на България и струва ли си тя да бъде опазвана. Като че ли това, което ми прави най-силно впечатление е, че българите са единодушни, че едно от най-големите ни богатства е именно природата и че трябва да правим всичко възможно, за да я опазваме. Това, което ни куца, може би са самите действия. Така, по стечение на обстоятелствата, живея на място, където природата е на един поглед от прозореца ми и буквално на няколко крачки от вратата ми. И съм забелязала, че най-лесното оправдание за това да не помагаш с нищо на природата е просто да подминеш един изхвърлен буклук, защото някой друг го е изхвърлил. И това е най-дребният пример. Най-лесно е да кажеш, че някъде там има парче площ, което е занемарено и стои така от години. Най-лесно е да го кажеш, най-лесно е да покажеш такива примери. И в работата ни е така, можем да покажем достатъчно много примери и ще сме единодушни за това, че някой някъде не си е свършил работата. Но има общини, има хора, има проекти, които правят така, че наистина да се гордеем с природата си. И именно с такива репортажи за проекти показваме, че добрият пример съществува и че там действието не е заменено от оправданието. И според мен това е най-красивата част на журналистиката.